помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Успешно приключи експедицията в пропастната пещера Сарма в Кавказ. Това обявиха днес организаторите от Българската федерация по спелеология. Руско-българската експедиция е започнала на 15 декември миналата година и е завършила на 16 януари. Осем човека са участвали в проучването на седмата по дълбочина пропаст в света – 1550 метра. Любопитното е, че на 23 декември входът на пещерата е бил открит и откопан от 5 метрова снежна покривка. Днес бе оповестено, че предстои проучване на най-дългата пропаст на пещера в Косово – Велика Клисура помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.